Германски. Но Владо взема, Владо каза, че иска да направи столирането. И омале, може, столиране! Още веднъж столирането! Те съдята са боен от Владо Кучето, който напада. Какво за сега съдята се повдига? Съдята се повдига и смята с нещо като германски суп. Какво прави този специален ефект? Той хваща Владо Кучето. И това ще бъде задушаващо тъжване от Данака на Кучето. Задушаващо тъжване. Хваща сега дебелака и го слага върху бучата. И това е публикуване на 1, 2 и 3. Победители и нови шампиони на двойки са мексиканците Оскар и дебелака Христо. О, мили боже, те победиха с намесата на Данака. Какво става тук? Те успяха, мексиканците са шампиони на двойки, дами и господа. Това невероятно победиха опитния отбор на Дъстакърс и сега са шампиони, дами и господа. Това е невероятно, вижте цифрите, съботите български на мексиканците и притежават. Сега ще видите какво значи съвет. Никой не го успява да знам, аз съм пунка, който ще направи българи да служа. Аре, удари ги малко, ще стане. Да. Тази вечер има матч. О, мили боже, Данака буквално разби кучето и бучата. Кучето и бучата буквално бяха разбити, дами и господа. Буквално бяха разбити. Следващата борба ще се води до туш и е за титлата на федерацията. Представим борба претендента от Мексико, придружаван от Оскар, мексиканеца Мистико! И шампиона на федерацията, моля, посрещнете Мишо Данака! Ще защитава титлата на федерацията си сега до Мистико. Този мач е титлата на федерацията. Това е Моят възпитаник, той се казва Антин Мускулестия. Сега ще го извикам. Дай! Той ще има шанс да... И другия претендент, моля посрещнете Антин Мускулестия. Антин се нахвърля върху Мистико, той го хваща по валене, дами и господа. О, мили боже, вижте тези мускули, какви юмъци, той забива юмъци. Антин размазва като парцалена кукла Мистико, като парцалена кукла, дами и господа. Сега го вдига и пълен Нелсън, пълен Нелсън, пълен Нелсън, пълен Нелсън, никъде не го разбивал. А какво ще направи? Мистико се изправи от само себе си, от само себе си, дами и господа. Сега Антин. Какво ще направи Антин, дами и господа? Антин го вдига, но Данака го кара да направи бомба. Но Антин, какво ще прави? Антено го забиване! Антено го затъжване! Но не, Данака го кара да направи бомбата. Данака иска бомбата. Отново не може. Това нещо. Данака с бомба, силова бомба за Мистика. Така, сега Данака се смени и блъска Антин. Ще го и така и го събаре на земята, това ще бъде. Захвата, пълен Нелсън за Антин. Антин какво направи се преобръща, той не разби променени се, той само се превърна. Двамата седят. Данака, какво ще направи? Данака боите страхотен ритики, гледайте! Това може би ще бъде, да! Де, страхотно забиващо дерете, я опитето ще, повдигали от Антин. Сега Антин е разбит от това дерете. Данака вдига Мистика, но той го налага с юмъци. Сега колена може би за съдител, не. Отново колена в лицето. О, какъв обратен булдог за съдител. Кучето със страхотен крак брадва, точно в коема със съдник.
Какво ще бъде това? Падаш лист, какъв падаш лист, дами и господа? Сега Мистико се приготвя, какво ще бъде? О, не, въртящото мистично колело, може би? Мистящото мистично колело, точно в задника на противника си. Това удар точно късното, което е много опасно. И сега опитът да ще кажа 1, 2, но Танака се повдига. Танака се повдига. О, не, той се приготвя за суперитника. Той се поди Акио за Мистико. Това може би ще бъде края. Акио. Но Танака не прави опит за туш. Танака не прави опит за туш. Но това го вдига. Това ще бъде, о не, надгромен камък. Надгробен камък! И това е надгробния камък, дами и господа! Какъв надгробен камък, дами и господа! Той на Мистико направо е съсипан сега. Отново се завръща тук. Анчин мускулистия и Акио! Той не трябваше да се изпречи на Танака. 1, 2, но Анчин се повдига. Защо се изпречи на пътя на Танака? Ще да се сипе кучето вестиве. Още едно Акио! На този път няма да има изгор. 1, 2, 3, победител и все още шампион на федерацията.